Търси. Дали няма кой да кажа, брат, нещо Сафрон ще ти кажа. Аз на този дар съм гледал там 3 клипчета на Кръс. Ще има кеф. Аз се с работика съм ги приказал, той още ни живела в Германия, живела там в катакомбите на база. Той, че той прикава някакви прости, аз прикавам някакви прости, не значи ни че аз го имитрирам, ни че примерно той ме имитрира от тях. И той реши тези прости да ги публикува в YouTube и да стане известен, нали? Познаваме той, че той си там си показва неговите магари пред света. За да стане известен, да си ги правя да ми е як такова. И като толкова ми си за Сафрона, ще ми дали да се разберем някъде какъв Сафрон съм едно хубаво. Не е било тая къде. Много се дразня тия. Учителка, че пращат такива въпроси, нали? Съобразявайте се дали нещата са те като цяло. Защото преди да кажеш нещо, първо помисли за него. Ти не мога мислята. Пак ти нали тая кай пише ми на лично къде си толкова голям фен на Сафрона, като го купирам да се разберем как мъже. Защото ти явно знаеш по-добре кой е Сафрона и тук е, че казаш. Сигурно сега ако направите вече, следващия въпрос е, благодарение стига имитира Спиндерман, наклонена черта Спиндерман, защото вече виждам и такива има. Ако няма да се оправя Бретона Самтенка или някой друга такава звезда. Онлайн, офлайн. И глупости, брат. Аз за коми да имитирам Сафрона, като той е супер тъп. Смятай ти, идола ви Сафрона. Идола ви Сафрона, да. Ето, само и те ще направя. Кога да играе негова реплика, аз кога да играе спамял в втори клас, той още е викал мамо направим с път, общо съм гларен. И ми са серии, след това. Задължително, нали, пред целия свят да го кажа. Нямам да ви чуя. Пак ти питайки тук. Махай го спре